покажа как да изкарвате пари с сайта ClickSense. Първото, което трябва да направите, е да се регистрирате в сайта. Ще има линк в описанието, с който може да се регистрирате. Това е страницата, която ще се отвори. Първо трябва да попълните първото си име, фамилия, имейл, да потвърдите имейла, да попълните парола, да потвърдите паролата и да си измислите потребителско име, след което натискате Sign Up Now. На вашия имейл, който сте посочили, ще бъде изпратено писмо, в което има линк, който трябва да кликнете, за да потвърдите регистрацията си, след което вече може да се логнете в сайта. Попълвате вашето име, с което сте се регистрирали, и парола, и натискате на Sign In. Това е първата страница, която ви се отваря. Това е вашия профил. Виждате информация за това колко пари печелите от различните дейности в сайта. Има 4 основни начина, по който се печелят пари, и допълнително от реферали. Това е най-доходоносният начин. Стига да може да привличате нови хора към сайта. Ето, това е вашият реферален линк. Всеки, който се регистрира през него, става ваш реферал и не ви носи пари за всяка дейност, която прави в сайта. Съответно, вие ставате негов спонсор. Ето, аз имам спонсор, който осигурява пък доходи за вас. Условията на спонсора са написани в неговото съобщение, може да го видите винаги от тук. Ако се регистрирате без спонсор, просто няма да получавате допълнителни доходи. Ще трябва да работите самостоятелно. Затова ви казвам да се регистрирате през моя линк долу, за да стана ваш спонсор и да получавате допълнително. Сега преминаваме към начините за печелене на пари. Единият начин е чрез гледане на реклами. Има няколко вида реклами, които са фиксирани, кратки и такива удължени, които са по 1 цент. Като изгледам тези по 1 цент, ще получа общо 4 цента от тях. И от тук още половин цент. Така как се гледат? Кликаме на рекламата и изчакаме да ни зареди. Появяват се 5 картинки. Винаги трябва да избираме картинката с котката. Тук пише: намерете картинката с котката, за да продължите. Натискаме на нея. Отваря се таймер. Изчакваме да зареди посоченото време. И готово. Рекламата вече е заверена. Парите са ни в сметката. Затваряме и така продължаваме, докато не гледаме всички реклами. Отново таймера зарежда и отново е готово. Така. Също за по-дългите реклами, 30 секунди, те са по-високо платени. Всеки постоянно излизат други. В синьо са тези, които не сте кликнали, в бледо са тези, които вече са изгледани от вас. Другия начин за печелене на пари е от така наречените surveys или анкети. В момента има две фирми, които предлагат анкети в сайта. Това са те. Едната предлага максимално по $1 за анкета, другата предлага максимално по 85 цента за анкета. В момента няма анкети, но когато има, те си показват, както при рекламите, тук пише 3 и 4. Когато има анкети, тук се появяват същите цифри, показва броя на наличните анкети. Първия път, когато влезе, трябва да си попълните вашия профил за анкетите, да попълните на колко години сте, с какво работите, дали вие вземате решения за покупките вкъщи и такива работи. Общо взето, да, ако взимате вие решения за покупките, ще имате повече анкети за магазини и такива работи. Третия начин за изкарване на пари е чрез оферти. Тук има радио, което за всеки 2 часа ви дава по 1 цент, слушате, и на всеки 30 минути трябва да попълвате капча код
Общо взето аз съм изкарал 75 цента от радиото, понеже е много лесно. Просто го оставям на минимизирано да работи радиото и през половин час въвеждам капча кода. Намалям му звука, той си стои отзад и аз просто си правя пари от него. Другите фирми, в принцип, преди да се отворят тези менюта, трябва да има съобщение, което ви показва техните правила и трябва да се съгласите с тях преди да може да изпълнявате офертите. Трябва да го направите за всички фирми, които са показани горе. И тук има най-различни оферти, но аз в момента не мога да ги изпълня. Примерно за тази игра да достигнеш до 5-то ниво опитах, но не успях, достигнах само до 3-то. Тази пък тук изисква да се депозират $5 в лотариен сайт, но понеже не работят с PayPal, не мога да депозирам $5, иначе ще получа $6.50. Има и много други. Ето, примерно пък тази фирма предлага да се изтегли игра на телефона за Android. Винаги трябва да четете описанието на задачите преди да ги почнете. Тук пише да инсталирате и да отворите приложението. Само това. Ще получите 3 цента. Това е най-лесната задача, която може да направите. Така, четвъртия вариант за печелене на пари е от задачи. Сега ще видим дали има налични в момента, когато зареди. Няма, понеже аз съм ниво 0, в момента няма налични задачи за мен, но ако постигнете, ето тук пише изискванията, за да стигнете до първо ниво, трябва да попълните 100 тестови въпроса, вярно, да направите различен тип задачи, не само една, или да направите 100 въпроса, и трябва да имате точност над 70% на отговорите. Не е толкова трудно, но просто ме е мързело, за да го направя. Ще отключите по-високо платени задачи, вече има по 7 цента задачи, второ ниво и пак има по 7 цента, по трето ниво има, трето ниво имаше, мисля, даже с по 70 цента задачи, да, ето ги, по 70 цента. Така че ако стигнете до трето ниво, на задача ще правите по 70 цента, което не е никак малко. Следващия вариант за печелене на пари, а всъщност тук има и всяка седмица човекът, който направи най-много задачи, получава $50 бонус. На второ място получават $20, на трето място $10, но аз общо съм изпълнил 40 на оферти, 40 на задачи, не мога да се боря за тези седмични състезания, но който има желание може да се бори и да спечели. Това е ClicksGrid играта. Тук зад тези квадратчета има скрити награди, просто трябва да ги намерите къде са. Лесно се играе, просто кликате на квадратчето, за което мислите, че има награда. Изчаквате да зареди времето. За стандартния потребител то е 10 секунди. Понеже аз съм премиум потребител, ще бъде 5 секунди. Изчакваме и ни изписва, че този път не печелим нищо. Можем да опитаме пак. И пак не спечелихме нищо. Така, ето тук пише колко шанса ни остават за днес, колко клика сме направили сега и общо, и колко сме спечелили. От играта общо съм спечелил 70 цента. Като цяло доста трудно се намират наградите, но все пак понякога се намират. Ето тук има списък с последните спечелили големи награди. Има и българин,
никнейм Самолетче, спечелил $5. Поздравления! Така и отиваме към последния начин за печелене на пари. От рефералите, той е най-доходоносен. Тук виждате съобщението на вашия спонсор. Виждате и предимствата за премиум потребителите и стандартните потребители. Когато вашите реферали гледат микрореклама, получавате по 0,002, за премиум получавате двойно повече. Общо взето премиум получава двойно повече, отколкото стандартният потребител. За всеки клик на реклами получавате пари. Когато вашия реферал се регистрира и достигне до $10, вие получавате $1. Това е за стандартен потребител. Ако сте премиум, както съм аз, когато достигнете $5, в акаунта ви се начисляват $2. Така, следващия начин е, когато вашите реферали правят оферти или задачи, ако вие сте стандартен потребител, ще получавате 5% от сумата. Ако сте премиум потребител, ще получавате по 10%, което значи, че ако вашия реферал направи оферта за $1, вие ще получите 10 цента. И така, просто се натрупва всеки ден. Ако вашите реферали си закупят реклама в сайта, също получавате по 10%. Еднократно, максимума е до $2. Примерно, ако си купи реклама за $130, ще получите $2. Ако си купи за $1300, пак ще получите $2. И за стандартния потребител има ограничение до $100 да се печели по този начин. Така, това са нивата сега на ClickSense. 8 реферални нива. Всеки, който се регистрира през рефералния линк, който ви показах в началото, директно през него, кликне на него и се регистрира, той отива в вашето първо ниво. Когато той се апгрейдне, получавате $2. $2 получавате. Или когато той достигне, както ви показах, $5 за премиум потребителя, на вас ви дава $2. Сега второ ниво, когато вашите реферали от първо ниво, те започват също да си намират реферали. Когато някой се регистрира през техния линк, то отива във вашето второ ниво. Когато рефералите от второ ниво започнат да си търсят реферали и си намерят, хората се регистрират и отиват в вашето трето ниво и така додолу. Всеки, който се апгрейдне, вие получавате по $1 за тази работа. Колкото повече реферали имате, толкова повече печелите. Печалбите са неограничени от рефералите. Затова трябва да намерите максимален брой реферали. Ето тук виждаме, че на първо място в ClickSense е човек, който има 45 000 реферала. Ако само половината се апгрейднали, по $2 прави около $40 000. И така виждаме класация за хората с най-много реферали в ClickSense. Има дори българин, който е админа. Той има 1130 реферала. Също прави и добри пари. Това са основните неща. Ако имате въпроси, има български форум. Ето тук надолу, намирате го. Ще има отговори на вашите въпроси. Ако не ги намерите, може винаги да подадете, да пуснете билетче за да питате специфичен въпрос. Ако искате да виждате всяка реклама и всяка налична оферта, задача, може да си инсталирате приставката за вашия браузър. Избирате си какъв е той. В момента има само за 3 браузъра. Ще се появи ето тук отгоре отдясно на браузъра ви, ще ви показва наличните, като бройка цифра, наличните задачи, оферти, анкети, ето Task 10, Survey 2, PTC
Това са рекламите. Показват различните видове реклами, различните видове анкети. Колко сте изкарали днес, колко сте изкарали вчера, общо колко сте изкарали. И така. Това е всичко.